Гледате дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов. Казвам здравейте на моя гост Борис Тияшчев, председател на политическа партия Консервативна България, част от Обединението си на България. Здравейте, господин Ячев. Здравейте, господин Иванов. Внесен беше днес вод на недоверие към правителството за икономическата му политика, не за цялостната, както отначало заявиха. Мирчев ли беше или Асен Василев? Да не бъркам, един от двамата. Но за икономическата политика. Сега, тук може би трябва да уточним за зрителите защо избягаха от темата за цялостна политика. Вот на недоверие за цялостна политика. Първо, защото няколко вота бяха до сега внесени и съответно отхвърлени, които засягаха различни аспекти от политиката на това правителство, на това управление, на това мнозинство. Отделно видя се, че като че ли темата за парите за бюджета много бързо и за цените най-вече, много бързо може да възпламени хората. Не, че тези десетки, може би и стотици хиляди, които излязоха в София, Пловдив, Варна, Бургас, големите градове на България, излязоха конкретно за бюджета и за този бюджет. Други се видя, че са исканията и така настроенията на хората, особено на младите хора. Просто ПП-ДБ в момента така в движение се опитват да хванат онази тема, която е подходяща. А и това е темата, която между другото събра и подписи, доколкото знам, от още две опозиционни формации. Хората на Доган и хората на Радостин Василев. Да, и съответно ще бъде подкрепена и от другата партия Възраждане, защото това също импонира на техните виждания за грешния политически завой, който това правителство взе. Така че това според мен търсене тема, която да обединява опозицията, не да разединява. И аз мисля, цялостна политика нямаше ли да я обедините? Я критикува заради цялостна политика. Тук няма ли още един чисто технологичен проблем? Според правилника за организация на Народното събрание, който пък се опира в случая на Конституцията, ако бъде внесен вод за цялостна политика, след това никой не може да иска вод за каквато и да е политика и за 6 месеца. Тоест, и това, и отделно мисля, че, пак казвам, отделните, мисля, че не знам дали минаха всъщност 6 месеца от последния вод, който беше гласуван, вече не знам от кой беше внесен, те бяха и такива недоносени, но пак беше за някакъв сектор от политиката, който... защото за цялостна политика блокираш всичко за 6 месеца напред. Добре, нека сега все пак да чуем съвсем. Но ясно е, че с вотове това правителство няма да падне. Трябва някакво чудо да стане вътре сътресение, тотално разцепление в коалиция, тотално да се изпокарат, за да някакъв вод на недоверие в рамките на следващите месеци да доведе до оставката на правителството. Според мен други са факторите, които могат евентуално да катурнат Борисов и Пеевски от властта. Нека да чуем съвсем накратичко какво заявиха след внасянето на вота основните вносители от ПП-ДБ. Видео, колеги. Това е първия вод, който се внася и с активното участие на най-младото поколение в България. Бъдещето принадлежи на тях и ние сме длъжни да им го осигурим. Ако това правителство има грам разум, то ще чуе гласа на българските граждани и ще подаде оставка незабавно. Ако не подаде оставка в деня на обсъждане на вота, което ще бъде най-вероятно или вторник, или сряда, ще свикаме още по-голям протест от този, който се случи на 1 декември. И каним всички български граждани да се присъединят към него. Очакваме всяка една политическа сила, която има малко останал политически инстинкт, да подкрепи този вот на недоверие, защото управляващите губят подкрепа с всяка изминала минута, в която продължават да стоят на власт и в която продължават да обслужват Пеевски. Така, всяка една политическа сила, това към кого е насочено. Очевидно не е към вас, защото вие да се присъедините и да не се присъедините, няма как да помогнете на вота, не сте парламентарна сила. Очевидно е към партиите в парламента. Коя е тая всяка една? Всяка една. Към кого са насочени? Тук обичайните заподозрени са две от партиите, които са в управлението. Не говоря за Пеевски, партия на Пеевски, говоря за ИТН и БСП. В това, което знам най-вероятно и вие като
журналист с контакти и с информация, е, че е много такъв дебат политически в върхушката на БСП тече и в момента, или поне до преди ден-два, веднага след протеста в понеделник, доколко е оправдано оставането и доколко ще срути допълнително, ще изрони до край вече уредяващи имидж на БСП оставането в това управление. Наделяло е това, което знам, наделяло е разбирането, че трябва да се стои до край, защото много е вероятно това да бъде последен в следващите не знам колко години мандат управленски на БСП. В ИТН като партия на зад желязната завеса и в сивата мъгла никой не знае какво се случва, но при всички случаи там лидера на ИТН и хората, които спонсорират партията, така наречените финансови идеолози на Слави Трифонов, ясно си дават сметка, че стоенето до край в това управление заедно с Пеевски и с Борисов също реже шансовете им за стабилно присъствие или въобще присъствие в следващия парламент, така че най-вероятно анонсът е към тях. Не виждам да е към Пеевски. Отделно, истината е, че... Нали... може ли да е към ГЕРБ? Сега, тук две неща са много интересни. Първо, много е дразнещо, супер дразнещо е тези хора, ППДБ, които само до преди година, по-малко от година управляваха, пак са същите тези с Борисов, Пеевски, нали, горе-долу в същия Тюрлюговеч, а сега да се опитват да си приписват заслугата за масовостта на протеста, за това, че са изкарали младите хора на улицата. Не, те не са ги изкарали младите хора на улицата. Ако не бяха младите хора, протестът ще да бъде обичайно, знаем, около 7 до 10 хиляди партийни последователи, тук в София масово, по страната много по-малко. Сега много, много интересен този феномен. Младите хора на улицата първо ги изкараха и социалните мрежи. Аз имам много познати млади хора, студенти включително, всички без изключение, които познавам, се организираха през социални мрежи, в групи, приятели, хайде да отидем. Приеха го нещо като някакъв хепанинг, като някакъв перформанс да се отиде там. Беше им интересно, беше им забавно. Това е първи протест за точно това поколение, което е родено от 2001-2000, което са около 20-22-3 години. И онова, което пък им дава сила и заряд и ще напомпа и следващия протест е, че след този протест младите хора, които бяха на площада, усетиха, че между другото видяхте ли, че около Асен Василев, Киро Петков имаше партийни агитки. Младите хора бяха по-встрани, правиха си хепанинг, нали, участваха активно, но по свой си начин и не конкретно заради бюджета. Разбира се, имаше млади хора, които бяха срещу този бюджет. Там са лекарите, там са млади специалисти, хора, които са на първи заплати, първа работа, нали, хора, които са в частен бизнес и които бяха противопоставени на тези, които са в държавната администрация, но масовото, това са студенти, хора, които нямаха и политическа история да помнят протестите от 2020 година даже, защото тогава са били непълнолетни, от 2013 пък още по-малко, да не говорим за предните протести, когато не са били родени. За тях това беше нещо интересно, някаква възможност не просто да отидат да повикат, а някаква възможност да се покажат, че са много, че нещо от тях зависи, пък огъването, клякането на Борисов и въобще на цялата тая политическа класа, оттегляне на бюджет, говорене на доставки и това, вече им даде усещането, че нещо са направили, от тях зависи и те ще продължат. Между на следващите протести, не заради призива на ППДБ, а заради това, че младите хора видяха, че имат силата, когато са заедно, когато са много, когато излезат на площада и че тия политици, които те бяха свикнали да ги виждат като нещо е така, което минава. Между другото, това поколение е също като това поколение, което отрасна с Тодор Живков. Цял живот, откакто тия хора, тези младежи са родени, цял живот Борисов е във властта. Кмет, министър-председател, те са свикнали, че той е там някъде вечната амбър, нали? И в един момент им става интересно, че те могат да катурнат този човек. Да не говорим за другия дразнител, огромния дразнител. Толкова удобната замразена фигура на Пеевски, то не, че няма защо. Значи, господин Иванов, просто ми стана... Очудих се. Аз се надявам Пеевски да е бил още по-очуден.
че този човек, който от 2 години и половина налива огромни маса пари, милиони в изпиране на собствената си физиономия, на собствения си имидж, купи сайтове, купи информационни агенции, купи социологически агенции, купи политолози, анализатори, професори, не знам какви. Там на хранилка при него са, вие знаете, 10 знакови имена, които всеки месец получават по някакви пари, за да излизат по телевизия да говорят за Пеевски. Опита се да говори вече от името не на успял бизнесмен, да говори на човек, който е загрижен за хората, за обикновения човеци, за неговите неща. И това не беше само опит да се откъсне от Магнитски, да се изчисти от Магнитски, опит да изпере въобще собствените си физиономия. Аз съм сигурен, че той дори не е повярвал как така хората продължават да го мразят, въпреки тези усилия, тези пари, които вложи за изпиране на собствената си фигура. Отделно и че никакъв резултат няма от усилията на всичките тези ласкатели, лакеи, които са около него, които непрекъснато пишат, говорят, Пеевски такъв, Пеевски за грижи за хората, ново начало и така нататък. Оказа се, че младите хора го мразят също толкова, колкото и техните по-големи братя, сестри, сигурно и по-млади родители през 2013 година. То специално отношението към ДПС на дърти хора като мене не се е променило през годините въобще. Не е само това. Независимо, че вече не е Ахмед Доган само да ви кажа, имаше един много интересен феномен. То не е социален, не е културен, съкъм, пази Боже пък културен, но знаете ли, че преди протеста в заведенията в Студентски град се пускаше специална музика, песни, и то не ППДБ, просто така от по-будни младежи се пуска специално какво да се вика рефрени, музиката, в която звучеха там обидите за Пеевски и така. Имаше едно подгряване, което беше дошло от самите хора и стана модерно да мразиш Пеевски. Освен, че е необходимо. Отново. Освен, че е необходимо, здравословно, стана вече и модерно. До каква степен обаче този път... И видяхте ли как... нека се задам въпроса. Видяхте ли как другите леко се дистанцираха? Борисов това леко от Пеевски. Пеевски остана да стърчи в средата. Санитарният кордон вече го има, макар и неофициално. Тайде. Но до каква степен този път успешен, според мен, пиар, политически пиар, предимно на ПП, но и на ДБ до някъде, изиграе роля, защото и всъщност доколко той повлия допълнително и доколко повлия допълнително това, че Пеевски пък започна да се държи съвсем безпардонно. Да, беше предизвикан наистина, но той взе да се държи безпардонно и арогантно. Пеевски не може да се държи по друг начин. Може, че по едно време се протуваше. Беше доста по-внимателен, доста по-обран. Пеевски беше внимателен тогава, когато не беше в аз. И аз и вие помните, когато Пеевски въобще го нямаше в парламента. Той беше депутат, вечно отсъстващия, въобще не се е появявал с години, да не кажа. За 4 години мандат съм го виждал 3 пъти в последното редовно народно събрание. И аз за 4 съм го виждал не повече от 7-8 пъти. Той си градеше бизнеса, своята империя и така нататък. Сега, Пеевски ще направи огромна грешка, ако продължи да говори за етническо напрежение, за етнически сблъсъци, за това да се самопровъзгласява за пазител на етническия мир и да се така самоопределя като единствен говорител на малцинствата. И не дай си Боже да му хрумне това, което всъщност да го реализира, това, което се закава, че ще изкара. Защото много лесно е. Той има кметове по места, смесените райони, циганските махали в Пазарджик, в Костинброд и къде ли не. Много лесно да изкара няколко хиляди. Не е проблем да докара 10 или 15 хиляди. И да се опита да ги противопостави на другите хора на площада. Това ще бъде всъщност, това ще му изяде главата, това ще бъде най-големия и грях и най-голямата политическа грешка. Добре. В същото време, днес ППДБ, заедно с подписите на АПС, това са хората на Доган, и на Меч на Ростен Василев, внесоха в деловодството вота на недоверие. В същото време течеше тристанката. И сега вече може и да сбъркам коя от двете групи първо излезе да дава брифинг, но да, ето виждате брифинга. Излезе финансовия министър,
за представител на работодателите, на синдикатите и каза, че те на практика, да, имат още някакви неща за уточняване, но на практика вече са се уточнили по всички спорни точки в бюджета. Сега, мога да пусна какво казват, но да не губим време. Съвсем накратко. Тези спорни неща, вдигането на социалните осигуровки, те наричат УСУПТО, софтуера за управление на търговските обекти, което ударя наистина на хората с малък бизнес и така, и свободни професии. Част от инвестициите се режат наистина, включително за отбраната, което не знам доколко е хубаво в днешно условие. Какво още беше? Да, обвързването на минималната работна заплата с другите заплати и оттам автоматично дигане на дори непропорционално на заплатата на редица хора в администрацията. И още няколко такива важни неща, които бяха поставени. Синдикатите се разбрали с работодателите и съответно с финансово. Аз да питам, защо това не стана преди месец и половина? И слава Богу, че не стана, защото нямаше да ги има и тези, нали, смисъл нямаше властта да тръгне надолу. Аз да питам, добре, те се разбраха. Всъщност тези точки дразнители, които бяха, откъдето ще тръгна всичко, ще помогнат ли за оталожване на напрежението? Не, напрежението не е, вие го знаете по-добре. Добре. Ето го въпроса, извинявайте. Бюджет или оставка? Какво да очакваме? Оставка, естествено. Очакваме нов бюджет и ще има нов бюджет. Очакваме и след февруари-март, много е вероятно, ако продължат, а тези протести имат заряд и ще продължат. Сега, знаете ли какво казват депутатите, които са в момента в парламент, включително тези от ГЕРБ? Те се молят да мине дата да доживеят дата 19 декември, защото след това почват празници и Коледа, така. Ако приема бюджет, ще се наложи да поработят още, но да. Обаче, след януари месец, тези протести ще продължат. Януари, след 10-15 януари, февруари също. Има други поводи. Бюджета вече ще бъде забравена страница. Ще има друго. Ще има еврото, ще има измами, ще има качването на цените. 30% строителните материали от понеделник ще почнат плавно да растат. Това означава, че се качи всичко, което е свързано с строителството. Логичният извод е февруари-март оставка до края на януари, февруари-март нови избори. Сега въпросът на тези нови избори е дали тези хора, които излязоха на площада, ще отидат и да гласуват. Защото или ще преценят, че победата вече с свалянето на Борисов и Пеевски, изкарването му от властта и рухването на това управление, победата вече е постигната и от тук нататък не ги интересува. Ако те спрат само до първата фаза, т.е. оставката на правителството, март-април ще имаме повече от същото или още от същото. Същите тези физиономии ще бъдат в парламента, може с една-две отгоре, нали, допълнително притурка и отново ще гледаме този цирк в края на следващата година. Най-вероятно тогава ще има... Имам един последен въпрос. Сега все още според мен има някакъв шанс, някаква вероятност да не се стигне до оставка на правителството. Не твърдя, че това е добро или че е зло, просто си мисля, но като че ли по-големият шанс наистина е, по-голямата вероятност е да има. Но кой, как ще се позиционира? Той се позиционира в момента от тук нататък при евентуални бързи предсрочни избори. Като казвам бързи, имам предвид, както вие казахте, март или някъде там. Нали, знаете кой ще хвърли оставката? Това ще го направи Борисов и те, които управляват с него, ще го разберат от телевизията. Той няма да ги предупреди дори. Този номер го е играл вече няколко пъти в различните управленски мандати и ще се прехвърли вината върху тях, защото той вече започна да говори за това, че се поддава, че този бюджет е лош. Той го знаеше още от началото, но клекнал пред БСП и пред ИТН, пред популисти и така нататък. Между другото, от тези теминушки нищо не зависи. Той бюджета не се пише в финансовото министерство, се пише на други места, включително и в там Дом съвета, където всеки отива с своите си искания и нали, дайте сега да дадеме на всеки. Така че теменушка, така както Петкова, както днес обясняваше колко ще е добър бъдещия нов бюджет, така обяснява само до преди 4 дни, до преди понеделник, обясняваше колко е добър и този бюджет, който вече е в коша. Единствено е възможен. Да, единствено е възможен. Добре, ГЕРБ са ясни. Как ще се позиционират обаче... Айде на първо място Радев, защото Радев виждаме, че той е много настървено, иска нови избори. В същото време мнозина очакваха, честно казвам до някъде и аз, когато на извареното изявление направи обращение към нацията, че ще излезе и ще каже: стига вече, баста, това не се търпи,
аз подавам оставка, госпожа Йотова ще ме замества последната година и повеждам народа срещу мафията. Пак с неговите стъпки тип танго, 2 напред, 1 назад, няма коража. Явно е, че Радев няма коража да излезе и ясно да заяви, че напуска президентската... Но ако правителството падне сега, би ли го направил и той? Сега, когато падне правителство, вече Радев няма да е от тези фактори, които са допринесли за падането на правителството, защото между другото, хората, които бяха на площада, нали, колкото не харесват Борисов и Пеевски, може би не в такава голяма степен, но все толкова не харесват и Кирил Петков, и Асен Василев, и Румен Радев. Ако той си мисли, че долу на площада са феновете на бъдещето му президентска партия, жестоко се лъжи. Феновете на Радев са на други. В малките градове, по селата, хора, които така понасят социалните незгоди на собствен гръб, но в големите градове... В този смисъл той може да източи гласове респективно от БСП, респективно от Величие, респективно от МЕЧ. Той ще източи гласове от всички тези, които са в опозиция, да, тези от всичките, които споменахте, и много е вероятно част от тези партии да бъдат в една широка колаборация с него. Сега не говоря за коалиция за или предсрочни избори, но аз между другото си мисля, че Радев като един човек, който не е човек на решителното действие, ще продължи да се скатава и ще пусне някаква проксита напред с собствената партия, за която отново ще застане с юмрук или без юмрук или с среден пръст, не знам. Нали, отново ще посочи, че това са моите хора, но той ще стои си да изкара мандата. Дали това ще му помогне на партията, посочено от него и лансирано от него, да спечели някакъв сериозен резултат или не, ще видим. ППДБ наистина съвсем за финал. Преди минутка ни изтече времето. ППДБ къде ще се позиционират? Защото те имат един такъв избор. Ако се появи партия на Радев, дори и без негово участие, и успее да обере наистина такъв вод, някой от малките да не влезе и те да вземат 10, 15 и повече процента, ППДБ ще имат 2 варианта. Ако искат да правят правителство. Или с Борисов или с Радев. Или с Борисов или с Радев. Те къде се позиционират, че ми е интересно. Като гледаме, те атакуват Борисов на повече от 2 месеца нещо подмятат. Ако Борисов се откачи от Пеевски, ако успее да се отърве от Пеевски... Там отново ще има... ДБ-то ще бъде в ролята на сватовника. Там не са забравени старите преди него застреляха, да ме прощавате. Да, и много там липсва хигиена на отношенията. Много лесно ще пристанат отново на Борисов. Видяхме го това нещо преди 2 години. ПП обаче в главе с Асен Василев са много твърдо против. Не цялото ПП, но Василев със сигурност. Асен Василев харесва повече Радев, отколкото Борисов. Той го каза публично. Да. Ще видим, да. Ще видим. Макар, че чисто от държавническа гледна точка, точно сега, точно в този момент, при продължаваща война и несигурност, при влизане в еврозоната, който и без това носи инфлационен потенциал, дорукване на правителство и популизъм див с цел да се харесаме за следващите избори на избирателя, ще бъдат много вредни, ама така го направиха. Не вие, не аз. Благодаря ви за това участие. Борис Ячев, председател на партия Консервативна България, част от Синя България, беше на гост.